Чувам те! Нормално е, ние бутахме един бент и едно езеро се излива, не е толкова фатално. Добре, добре, давай. Тръгваме. Какво правим? Мериме. Като запреш водата, така и тя ще се дигне, какво да, се прави? Да, бе, да, бе. Шо запираш? Е, шо запираш? Е, това беше ония клитор, дето висеше. Да, да, я светлина съм. С банкова купонка извър. Да, точно така. Така. Изтъчихме го, е? Сега, Киро. Да. Ако искаш, дай камера. Да, да, да. Не, всъщност... Иди да не. Не, мога да пусна вода. А, да, да, трябва да пуснем, за да мога да помпа помпите. Обаче ти, ако искаш, излез. Добре. Трябва да се пина водата. Аз съм тука, бе. То е, там е нишкото на това. Е, там ще чакам на това. Къде? Не, на този мъжец. На клитора. Добре, хубаво ще ми кажеш. Да, добре. Ти пусни и ще чакам, айде. Вземи камерата с тебе, ми тя. Добре. Снимай, снимай, нека си снимам. Добре, добре. Айде, отивам. Сега ще пуснем вода, Пепи. Да, не е това нещо? Не е нищо. Много потъва на едно место и мога да и да ги закупя. Тук има жестока кава, потъва ми до кръста. Кое? Помпите. Водата. И мога тук да ги сложиме. Винаги ще е ниско. Къде, къде? Не, не, тързи си добре кръц. Добре. После не мога ги извадим. Добре. Високо е, бе. Виж ли, е до тук и от тук имаш още 5 метра, на там може да премериш. Е, да, тук. Е, го, Пепи. Киро. И аз, знак страни. Отзаде пуснахме вода. И... Пълни малко, да. Напълни, нали? Еми, добре го разруших, ама иска и още, ама... Обаче отзаде не знам какво има, като го разруших. Разбираш? Ще видим, иска плаче. Става дума, че... Иска плаче. Иска плаче още. Готиното е, че там мога да се руши и да се прониква напред, разбираш?
Пепи, ако искаш, ела те заведа. Чак на крайното езеро има газане. Мисъл, до там си до поране. Киро, ти ходи от цепка. Аз отивам от цепка, ще му дам моите цена.